Как да гледате сутрин слънцето? Всъщност, не го гледайте вие, оставете то да ви гледа. Първо затворете очите, за да свикнете малко с светлината, която влиза. И усещайте очите и светлината как влиза навътре. Понеже вече малко по-късно слънцето е силно, не мога да го гледам директно, обаче мога да гледам, да си сложа погледа на 45 градуса надолу. И да се омекотя погледа, за да оставя то да ме гледа. А ако си стегна погледа, ми се затварят повече очите и по-малко светлина влиза в тях. А ако си отпусна погледа, дори ако си отпусна врата и кръста, още повече се отпуска погледа и влизат повече слънчеви светлини. Или ако така не се получава, на 45 градуса се обръщам и гледам 45 градуса настрани, оставям слънцето да ми влезе през по-малък ъгъл в окото, в ретината, да попият слънчеви светлини или може да погледна малко нагоре. Така ще влезат още повече лъчи. След това мога да се обърна на другата страна и от другата страна да влезе. Ако пак ми идва много, мога да се обърна изцяло от другата страна, да погледна небето просто, защото там също има слънчеви лъчи. Не толкова директни, но и оттам мога да се заредя. И след това много е важно да омекотявам погледа. И тогава вече все повече мога да стоя с слънцето да ме гледа. А аз само да попивам, не гледам. Пробвай го.